Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на това приложение, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме! Хваляме тук, стотинка. Това изглежда толкова гнусно! Хубаво! То е ясно, че това е илюзия. Ама... Как правят тия хора? Ужас! Като гуглирам това и ми изниква един въпрос. Кой е най-якият магически трик, който вие сте виждали? Напишете ми долу в коментарите. О, не! Това е пяна за пръснене. Майко! Иу! Не съм ял сладолед от близо 2 години, така че ако някой през това време се опитал да ми направи пранк по този начин, не съм му се хванал. Сипва кола в чиния. Защо? Ще го лепи някъде. Оу! Под шкафа. Ама чакай, каква му е идеята на това? Нека видим. Така. Така, този иска вилица за спагетите. Мале, сега ще измия краката. Оп, айде! Окей, това е елементарно и готино трикче, което всеки може да направи. Няма да влизаш! Няма да влизаш! Всичко измря! Това може да се направи по много по-брутален начин. Влизаш първи, изпускаш каквото има, излизаш без да те заподозрят и после всичко умира. Какво не е наред с този? Това е напълно безмислено. И защо го правиш? Вау! I can make you see Jesus. If you don't believe me, I'll prove it right now. Този може да ме накара да виждам Бог. Трябва да гледам в тия точки. Now in a couple of seconds I'm going to точки, виждате ли ги? За 5 секунди. Okay, така, гледаме. To work, you have to first like this video and click that follow button. All right. Така започваме. Keep staring at the four dots for another 5 seconds. 5 4, 3, 2, 1. Now look at a white wall and start blinking. You will see Jesus. If this worked for you, make sure to like. Това наистина работи. Ако желаете, може да върнете клипчето с 10 секунди назад, да гледате в онези 4 точки за 5 секунди, след което гледайте към бяла стена и започнете да мигате бързо. Вау! Това ще бъде шега с Тиксо. Ай. Айде и пода. Майко! За малко щеше да направи шпагат и това щеше да бъде много полезнено. Този обаче гледа към мечето. Абе усети... Мале! Остави го, бе! А той се прави на кавалер и се карат кой да мине първи. Така, той я изкарва. А така... Опа! Тя си тръгва, тя беше се навън, ама... Мале, колко тъпо погледна само! Alright, David, whatever you draw, I will buy it for you right now. Just draw anything in the world and I'll literally buy it for you. All right, so I want like, it doesn't have to be that much iPhone. iPhone? It can be like whatever amount. I want a Louis bag and whatever is Gucci. Alright, let's go to the store. Alright, guys, we just got the Gucci. Gucci, iPhone, чантата. What? You're insane. You really buy 100 iPhones?
Майко! Ай, Девид, whatever you... Абе, тоя пич не може ли да ми дойде на гости на мен да ми даде един лист да нарисувам каквото си поискам? А? О, не. Не ми казвай, че ще хвърлиш тинята. О, боже мой! Този е ненормален! Иска да го стима, обаче... Това пречи... А! Мале тръгна да го бие! Въй каква нинджа! Въй, въй, въй! А. Хвърлиха му кърпа на този. Или тази. Някой знае ли това? Мъж или жена? В смисъл... Китайски корец, не знам какъв, обаче много трудно ги различавам кой какъв е, когато са с такива коси. Той тя се чуди откъде му дойде кърпата. Хора, напишете долу в коментарите, това мъж или жена е. Ау! Оу! Това беше дабл кил. Паяк! О, събира си багажа! Майко! Напуска планетата! Мале, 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 мале! Hey guys, so this is my thumb. Боже мой! Yes, it's long. Yes, it's real. And yes, what? I've never това е най-дългият палец, който съм виждал! Олеле, мале! Това е като лазерен меч, ми приятел! Мале! Как стреснаха гордото кученце! Погледнете го само колко сладичко си спинка, а тези решиха да го събудят, ох. Този не знам какво си хапва, обаче нещо ще стане. Приятелката му идва. Няма да й остави нищо! Като цяло, ако съм си взел нещо и някой поиска, винаги ще му дам. Обаче има хора, които понякога малко прекаляват и абсолютно всеки път ти искат. И тази явно е от тези хора и той затова реши да си наблъска всичко в устата. Това пръхосмукачка ли трябва да бъде? О, не. Не ми казвай, че ще му засмучиш устата. Оле, не мале. Това е гадно. Нямам идея какво е чувството, но като спиш така и да те стреснат с такова нещо, не е наистина приятно. Оу, те си оставих винята така. Каква физиономия, само извади тос, как се стресна. А сега му стана забавно. Дори по веждите има диня. Въй, направиха мазало. Орео! Няма. О, много кинти от баба! А, да, ама не! Какво следва? Айфон! Ама без екрана! Хладилник с храна! А, само с яйце! Мам, if I can make the stick to the wall, will you buy me a new iPhone X? Този прави предложение на майка си. Ако успее да направи така, че тези неща да застанат на стената, тя да му купи новият iPhone. Да видим. Тя се съгласи. What? Holy hell. And that's how you get a new phone. Абе, я чакайте малко. Тук виждате ли го това? Мисля, че той е двойно лепещо или нещо подобно. Ах ти измамник, мръсен! Опа, върза си косата. Ай, мале, колко криво реже! И какво искаш да направи с това? А! Добре, един съвет. Това, че изглежда толкова лесно да се подстригнете, не значи, че ще ви се получи. Затова, ако просто искате да си смените прическата, по-добре отидете на фризьор.
Ами хора, до тук ще приключвам с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!